Какво става, наци? Вие сте с пръста в канала на Брата Скорпиони! Браци, този уикенд се биха Ейзила Децания с Шон Стрикланд. Супер як маш, брат, значи супер много си струваше факта, че останах и не съм спал цяла вечер, за да мога да го гледам този матч. Супер много се кефа. Никой не очакваше, че Шон Стрикланд ще успее да бие Ейзила Децания. Който казва, че си е знал какво ще се случи, или лъжи, или просто колфа с реалността. Дори аз на подкаста с брат ми казахме и двамата, че очаквахме най-вероятно Адесания да успее да нокаутира Шон Стрикланд в третия рунд. Третия рунд беше за Стрикланд. Вау! И не само това. Значи, какво се случва в матча? Ейзила Десания всички очакват да доминира Шон Стрикланд, тъй като техните стилове са изключително много в полза на Адесания. Значи, ние видяхме какво стана с Шон Стрикланд. Също това е Перейра. Нокаутираха го в първия рунд и то беше супер очевидно, че това много вероятно да се случи срещу Адесания по абсолютно същия начин, тъй като Шон Стрикланд с този много готин гард, където го има, постоянно се протяга, за да може да отклони удара. Този лев хук му влиза. Много беше вероятно, че Адесания ще може да нокаутира Шон Стрикланд с един от тия ритници в главата. Ама не. Шон Стрикланд има най-бруталната защита и най-добрите фундаментални знания за бокс. Според мен той използва Адесания. Според мен той показва на всичките как бокса на Адесания е мит. Буквално е сигурно 6 от 10. Според мен боксинг специално на Адесания е 6 от 10. Слушайте, ма сега да има на памет всичките. Ама, обяснявам. Според мен Адесания е много добър с ритниците. Той е много добър да те държи надалече и да си те рита. Ритници в краката, в неутралната зона, където реално ти си достатъчно надалече от тебе, той се чувства достатъчно сейф. И през това време ти, ако му влезеш, ще успя да те контрира. Обаче, мисля, че Адесания, ако не успее да направи нокаута в първия, втория рунд, почва да коства и почва малко да си печели рундовете, пляс отстрани, което според мен е супер скучен начин за бой. И според мен ще бъде много хубаво, ако имаме шампион, който реално пресира като Адесания, защото пресата обича преса. Първият рунд почва. Шон Стрикланд влиза така, метне лявата няколко пъти и успя да изпръска Адесания с най-яката деснячка на деснячките, обърна му главата, докато той се опитваше да мята с хуковете, защото правите удари винаги бият хуковете. Той успя да го изпраска и му изгаси светлините. И 100%, ако Адесания беше направил също нещо на Стрикланд, съдята ще да спре битката. Веднага. Обаче, понеже Адесания е шампиона, Марк Годър реши да му даде малко време да се вземе филма и че това нещо беше се случило точно в края на рунда, така че Адесания успя да се вземе, му изгасих светлините, за жалост. Оттам нататък сякаш Адесания супер много са вцепени, много се напрегна, стана му тегаво, спечели втория рунд, малко на точки, ама според мен това беше единствения рунд, който успя да спечели. И след това просто аз и брат ми гледахме как Шон Стрикланд локдаунва Адесания, кира абсолютно всичко, кира ритниците. Ритниците на Адесания в краката на Шон Стрикланд не направиха абсолютно нищо. Той единственото нещо, което можеше да предложи на Шон Стрикланд, беше да се върти отстрани и да го рита. Това му беше цялата игра и тя не проработи. Значи боксинга на Шон Стрикланд, неговите фундаментални знания за боксинг и разбира се майна, факта, че той спира да прави хард спаринги в залата. Брат се би като пълен психопат. Според мен това нещо му спечели световна титла майна. Никой не го очакваше това, брат. Знаеш колко много се кепи. Шон Стрикланд е супер забавен на микрофона, за разлика от Адесания. Адесания е супер голям кринджар, радвам се вече, че не е шампион. И филма е, че сега Дейна Уайт иска да му дава веднага ремач. Адесания, последните си 3 битки, 2 от тях са загуби. Има една победа, която е готина, нали, срещу Алекс Перейра, където го нокаутира. Ама не, трябва да има ремач. Адесания не заслужава ремач. Загубил е 2 битки от последните си 3. Алджеймейн Стърлинг трябва да получи ремач, ако дадат на Адесания. Значи, поред мен това трябва, защото UFC си правят каквото си искат. Адесания верно е звезда. Ама според мен Шон Стрикланд ще бъде много по-добра звезда от Адесания. Според мен Шон Стрикланд е истински мъж на рестол, не си джерков в кучето, бие си като мъж, fucking man dance. Той поне да локдаунва майна. Адесания седи, се пази, върти се настрани, рита.
Адесanya има много яки нокаути, като файтър, Макефи обаче като човек просто не мога да гледам интервю на Адесanya и просто да не кринжна и не искам да си изповръщам червата. Така че, много се радвам. Няма повече ремачове веднага за Адесanya. Според мен той ще трябва да се бие срещу контендър. Не е като Адесanya да идва от някакъв супер дълъг win-streak, той не се служава това, брат. Според мен Адесanya ще трябва да се бие срещу победителя от Коста и Хамзат. Надявам се Хамзат да бие и Адесanya да се бие с Хамзат Чимаев. Дрикъс Дуплеси може да се бие с Шон Стрикланд или като се замисли сега, може евентуално Дрикъс Дуплеси и Адесanya да се бият без да за титлата. Това също е окей. И между другото, пичове, мога ви напомня да си купите от нашите супер яки тениски, може да се абонирате, да ни последвате, да харесате и да коментирате. Ако не ви се занимава с всичко това, може само да се сабскрайбнете, защото знам, че е супер тегаво майна да напишеш един коментар, после ти излизат другите и супер тегаво, така че не се занимайте. Обаче, ако се чудите откъде си купувате тениски, шапки. Ако искате нещо друго, може да го направим, няма проблем. Скорпио брадата са тук за вас. Много голям фил за Адесanya, често казвам е малко тъпо, най-вероятно ще си го върнем на кучето. Обаче, не знам какъв е смисъл въобще да има ремачове. Ако направите евентуално Шон Стрикланд и Адесanya ремач, това ще е още по-зле за Адесanya, защото в момента Шон Стрикланд беше дошъл с извиненията. Значи той имаше тренинг камп, където му беше само 2 месеца и не се беше подготвил добре. Неговия weight cut не беше много хубаво, защото той на катар изглеждаше отвратително. За Адесanya не знам какво да кажа. Значи Адесanya идва от най-здравите си тренинг кампове майна. Значи той се тренирал 2 пъти срещу Алекс Перейра на страйкинг и на всичкото отгоре може да вземе на предвид това, че Адесanya и Стрикланд въобще не са се борили. Значи може да си представим, ако Стрикланд вземе да размеси малко борба, това според мен ще доведе само до лоши неща за Адесanya. Не мога да повярвам. Шон Стрикланд е супер добър, брат. Шон Стрикланд е най-добрия. Като е цяло от кой пада от Алекс Перейра майна, където е супер извратен. Представете се, Шон Стрикланд да беше направил същото нещо срещу Алекс Перейра. Той ще да бъде... Нямаше да имаме готвените битки с Адесanya и Перейра в такъв случай, ама може би и сега този момент нямаше да бъде толкова як. Брат, много се кефа Адесanya, супер кринжев и накрая вече няма да бъде шампион. Той не заслужава ремач, не искам да го виждам повече за ремачове, освен ако не направи поне 2 fight win streak. Или поне една победа майна, където да не е за титлата. Защото според мен време е за новото поколение, Адесanya ерата си отива. Според мен това е края. Искам да видя Чимаев да се бие за титлата, искам да видя Дуплеси да се бие за титлата, Робърт Уитакър вероятно в момента ще има един шанс. 1 милион, макар че загуби за първи път в middleweight кариерата си, освен от Адесanya срещу Дуплеси. Цяло нещата ще бъдат супер интересни. Оставайте с нас, за да следим какво се случва с цялото UFC майна. Това беше всичко от мен. Адиос!